Скъпи гости, скъпи братя и сестри, имам честта да открия днесното събрание на един прекрасен и чудесен ден, както за църквата, така и по лицето на цялата земя. Всички знаем, че днес е един специален ден и както всички го наричат Велик ден. И всички знаем, че това е най-великият ден от всички празници, от всички дни по лицето на земята. Защо е най-велик той? След малко ще разберем, но аз ви благодаря, че вие днес сте на най-доброто място, на най-добрия празник. Благодаря за всички, които са прекрачили прага на църква Ново поколение в град Пловдив и заедно днес ще дадем почет на Господа, защото заради Него Той на земята този ден се наричаше Велик. И благодаря на всички братя, на всички гости, които са дошли. Радостта ни е всеобща и ние продължаваме да изявяваме всичко това като благодарение пред Господа, че на тази земя, чрез този ден, великия ден на Неговото възкресение, Той просветли очите ни, за да познаем тая истина и истината да ни направи свободни. Благодарим на нашия Господ за Неговата кръстна смърт, за Неговото възкресение, чрез което се изработи нашето спасение. Бог да ни благослови, Бог да благослови домовете ни, квартала ни, града ни и нацията ни. И нека пожелавам на цялата тая нация всеки един ден в тези 365 дена в годината да бъде велик празник, да бъдем и да живеем с Господа тук на тази земя като почет, уважение и благодарение в любов и разбирателство между народите. Нека Бог да ни благослови и нека да пляскаме на Господа за този ден. Искам накратко, отваряйки страниците на Божието Слово, да споделя нещо за този празник, за този ден и защо той е велик. Всички знаем, живеейки по лицето на земята, че има една книга, която се нарича Свещена книга или книгата на истината. Това е Библията. Тя най-ясно ни дава отговор на този въпрос за Господа, за истината, за тази истина, за съществуването на тази земя, за живота и за смъртта. Преди години, всички знаем, преди 2000 години на земята се роди една личност, роди се в град Витлеем, както беше пророкувано чрез пророците. Бог определи този град да бъде родното място на човекът Бог, както се нарича Исус Христос, човекът, който беше определен със собствената си воля и според волята на Отец да се роди на тази земя, да стане един жертвен агнец, за да може чрез тази негова жертва да изкупи човеците от всеки народ по лицето на земята. Това беше най-голямата радост, че за всеки един човек имаше надежда. Надежда за спасение, надежда за благодат, надежда за вечен живот. Още в началото книгата на пророк Михей се пророкува за и Христос, че той ще се роди на определеното от Бога време. И всички знаем, ще отворя Библията на Евангелието от Матея, 1 глава, и ще прочита от 21 стих. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, или самата дума Исус означава Спасител, защото Той е, който ще спаси людите от греховете им. Ето девица ще зачне и ще роди син, и ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. И всички знаем, че това стана, понеже в същата тази книга Библия, Йоанна, Евангелието на Йоанна, 3 глава, 16 стих се казва, че Бог даде своя единороден син, за да не погине никой, който вярва, но да има вечен живот.
настана времето, когато това пророчество трябваше да се изпълни. И това пророчество се изпълни в дните на Юдовия цар Ирод, който беше и царуваше по това време. Мария зачна чрез Святия Дух и роди Спасителят. Исус беше един обикновен човек, един човек, който Исаия говореше за него, че макар че Бог, той се роди по плът, за да може да покаже на човешкия род, че живеейки на тази земя можем да живеем праведно, честно, справедливо, истински и можем да създадем един мир по лицето на тая земя. Когато се роди във Витлеем, имаше небесно воинство, ангели и всички тези, които бяха там в кошарата, защото нямаше място за него. В тази земя нямаше място, където да се роди. Всички знаем, че Исус се роди в една кошара при животните, при говедата, за да може наистина да се изпълни казаното от Господа Слово. Той живя и израсна в Назарет. Живя и когато стигна до 30 години, Йоан Кръстителят беше изпратен и знаем какво се случи в Евангелието на Матея. Започна да проповядва Словото, Божието Слово, Слово на благата вест, което трябва да достигне до всеки един човек. И всеки един човек трябва да знае, че няма друго име по лицето на земята, което Бог е определил, чрез което човеците трябва да се спасят. Името е само едно – Исус Христос. Когато Той започна да проповядва Божието Слово, всички знаем, че през всичкото това нещо дори Исаия пророкува, 53 глава и казва: човек на скърби, навикнал на печал, човек, от когото хората отвръщаха главите си, но той беше определен да понесе нашите грехове. Той беше бит заради нас, беше хулен заради нас. Не веднъж сме гледали филма Исус, който явно ни показва и ни връща във времето преди 2000 години, за да видим как беше отхвърлен от човеците. Исус беше бит и разпънат на кръст, причислен към разбойници, но Той трябваше да бъде там, за да може чрез Неговата кръстна смърт да спаси и да даде възможност на всеки един да бъде спасен чрез Него. Говореше на учениците, говори и днес. Затова аз искам да отворим Евангелието на Матея от 26 глава. Ще прочита от 45 стих. Тогава дохожда при учениците си и казва им: още ли спите и почивате? Ето часът наближи. Исус им казваше, че наближи часът, когато Той трябва да бъде отхвърлен. Трябва да бъде предаден на книжниците, на фарисеите, на Рим. Трябва да бъде предаден, за да бъде бит, за да бъде разпънат на кръст и чрез Неговата кръв да спаси човеците. Ето часът наближи, когато човешкият син се предава в ръцете на грешници. Станете да вървим, и ето приближи се той, който ме предава. И когато той говореше, ето Юда, един от 12-те, дойде с него с голямо множество, с ножове и сопи, изпратени от главните свещеници и народните старейшини. И оня, който го предаваше, беше им дал знак, казвайки: когото целуна, той е. Хванете го. Веднага се приближи до Исус и рече: здравей, учителю, и го целуна. Исус му рече: приятелю, за каквото си дошъл, стори го. Тогава пристъпиха, туриха ръце на Исуса и го хванаха. И всички знаем, по-надолу пише, че той беше съден според закона, но нямаше абсолютно в него никаква вина за това осъждение. Те го осъдиха като богохулник, като Божий пратеник, като Божий син. И на основанието на това богохулство, което не беше правилно, не беше един правилен съд, беше предаден на Понтий Пилат, беше бит и беше разпънат на кръст. Но всички знаем, че както и по-надолу в страниците на Божието Слово, посланието към Колосяните казва, че той трябваше да бъде разпънат и чрез неговата пролята кръв да спаси човеците от греховете им. Няма друго или по-ценно съкровище
или нещо друго, което да може човешкият род да бъде изкупен. Имаше и само един единствен начин. Това е чрез кръвта на закланият агнец Исус Христос. И всички днес, както и тогава, имаме достъп до нашето спасение, защото ако ние сме в греховете си, ние не можем да бъдем спасени. Защото заплатата на греха е смърт, казва Римляни, а Божият дар е вечен живот в Христа Исуса и чрез Неговата кръв. Затова Бог определи и казва: аз ще бъда бит, на третия ден ще възкръсна. Когато възкръсна, камъкът беше отвален, отидаха учениците и видяха, че него го нямаше в гроба. Исус възкръсна, възнесе се от земята и каза: идете и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Кажете им за мен, кажете им за жертвата, кажете им за спасението, кажете им, че има надежда и спасение за всеки един човек, независимо колко е затънал в греховете и беззаконието си. Исус е вратата към спасението за вечността. Затова и ние днес, на този ден, казваме, че това е велик ден. Велик, защото на този ден, чрез Исус Христос, чрез смъртта и възкресението Му, днес аз имам достъп до царството на моят Бог и до моето вечно спасение. Всеки един от нас, който е приел Христос за личен Господ и Спасител, който го е изповядал и който е приел тази жертва, има спасение за него, има надежда. И затова църквата днес прокламира за всеки един народ и всеки един човек, че има шанс за него преди да си иде от тази земя, и това е скъпоценната кръв на Христос. Така че ние продължаваме да казваме на хората, че Исус умря и възкръсна. Че Той възкръсна и се възнесе и седна отдясно на Бога Отец и днес ходатайства за всички хора по лицето на земята. Той желае, Той иска всеки един човек да го приеме, да бъде изкупен от греховете и беззаконията им и да бъде Божий син или Божия дъщеря. Благодаря на Господа за това, което Той направи, защото няма друго или няма друг начин, няма какво аз да му дам, за да мога наистина да изкажа своята изключителна благодарност за това, че когато аз бях грешник, когато аз ходих по тая земя и си лутах насам натам, Исус ме намери, подаде ръката си, заведе ме до Неговата кръв, покаях се за греховете си и днес живее един истински начин на живот, определен чрез страниците на Неговото Слово. Скъпи братя и сестри, скъпи гости, ние апелираме към всички хора в този квартал. Вратата на църквата е отворена, вратата на царството е отворено. Кръвта на Христос е жива и днес. Тя чака всички хора да идат и да изповядат греховете си. И който ги изповяда и ги остави, ще бъде спасен. Искам да ви поздравя, да ви благословя и да благодаря на Бога за вас и за всички хора, и вярвам, че ние продължаваме напред и в по-голяма църква. Вярвам, че Бог ще довежда още хора, които да им покаже, да им каже, че Той е умрял за тях и е готов да вземе греховете и беззаконията. Нека с този ден, велик ден, аз поздравявам всички мои братя, всички сестри, всички гости от тая църква и по лицето на цялата земя. Мир между човеците и нека Бог да ви благослови и да бъде с всички нас. Велик ден и нека да бъде честит и благословен за всеки дом и за всяко семейство. В името на Господ Исус Христос. Сега младежите, младежкото хваление на църква Ново поколение ще ви поздравят и ще благодарят на Господа с няколко песни. След това програмата е още по-добра, защото идват едни чудесни, малки момичета и момчета, които също на този велик ден ще благодарят на Господа, ще му кажат, че го обичат с тяхната програма и програмата продължава с още по-добри неща,
Затова нека да бъдем отворени да ги приемем. Нека всички да се изправим и силно да го хвалиме Той, защото възкръсна и този празник е наш. Нека да ръкопляскаме за Господа всички заедно. Халелуя! Ето и ето са, Халелуя! ето са, да знаеш ли името, което ние казахме сега. Ето и ето са, ето са, знаеш ли името, което ние казахме сега. Дойде на земята, за теб Той умря. Дойде на земята, за теб Той умря. Непременно ще познаеш кой възкръсна в този ден. Ето и ето са, ето са, да знаеш ли името, което ние казахме сега. Това е Исус! И ето са, ето са, знаеш ли името, което ние казахме сега. Дойде на земята, за теб Той умря. Ето са, Той е възкръснал смъртта, за да спаси света. Дойде на земята, за теб Той умря. Исус! Ето са, Той възкръснал от смъртта, за да спаси света. Ето са, Той възкръснал от смъртта, за да спаси света. Непременно ще познаеш кой възкръсна в този ден. Исус Христос, Божия Син. Той дойде на този свят, цената Той плати за теб и мен. Той възкръсна за мен, аз го обичам и почитам и завинаги. Всякога към Него аз ще тичам. Той възкръсна за мен, аз го обичам и почитам и завинаги. Всякога към Него аз ще тичам и непременно ще познаеш кой възкръсна в този
Непременно ще познаеш кой възкръсна в този ден. Това е Исус Христос от Назарет, Божия син. Халелуя! Yeah! Сега искам да поканя най-нетърпеливите, за да благодаря. Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Ако питам кой е Исус, ти ще кажеш детето от Бора. И това е точно така. Аз изобщо не искам да споря. Ако питам кой е Исус, ти ще кажеш добрия учител. Той на кръст умря, така ми стана спасител. Но чуй нещо важно ти и моля те добре го запомни. Нямаше да помня кръста, нито даже Рождество, ако той не бе възкръснал и не бе надвил над злото. Ако питам кой е Исус, ти да кажеш, той умря, но възкръсна, победи греха и смъртта, но войските на мрака разпръснаха. Той въкреса, велики славенец е. Тен на ята стен! Тен на ята стен на песен, той възкресен. साइकिल मित्र तो आज मैं थोड़ा का तेज ये का
приветства всички гости. Иска заедно с тези песни на хваление, които са угодни пред Бога, да благодарим, да хвалим Господа за това, което Той направи за нас, изпрати Своя Син, за да не погине никой, който вярва в Него. Цялата слава и благодарение за Тебе, Отче, заради Исуса. Нека хвалението да се изправи, нека всички днес имаме повод за радост. Исус възкръсна! И Той остана завинаги жив и ние ще живеем завинаги чрез Него в дома Господен. Така че има повод за голяма радост. Смъртта е победена. Царството на Сатана е победено. А ние, чрез Исуса и чрез Неговото възкресение, ставаме повече и от победители. Бог да ни благослови и нека да го хвалим. Бъди свободен, танцувай, пей на Господа! Знаете ли, че Отец толкова много желая вече да прибере своите деца и своите синове и дъщери при себе си. И вярвам, че времето е вече наближило. Много скоро ние ще си бъдем у дома на най-големия празник, на най-добрия празник, сватбената трапеза на Агнето. Но днес, на тази земя, на най-великия ден, имаме повод и продължаваме да се радваме. Бог да ни благослови и да бъде с всички нас. Алилуя! Аз също искам да ви честита, честито Възкресение Христо. Сега ще помоля цялата църква да се изправим, да отворим сърцата си и Исус да възкръсне в сърцата ни. Алилуя! Той възкръсна и в нашите сърца. Алилуя! Нека да отворим сърцата си и да пеем. Боже, добър си! Боже, добър си, Твоята милост е вечна. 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 Хора, всички народи света, през поколения